Треба да четен, мога да ви обясня. Отхъл надолу се търкуна, хилепило съм сега. Имам точи на ръцете. Точи на ръцете, имам точи на ръцете и не мога да ста. Птице човката ме движи. Птице човката ме движи. Нека обобщя нещата, случиха се доста странно. Случиха се доста странно. Ръкунах се по-хълмо, пръстите ми са плепило. Имам точи на ръцете и не мога да ста. Не бе. Е, щяхала, не мога, птице човката ме движи. Да, ето го под масата. Героичната шесторка, сериалът се завръща. Още по-бързи. По-смели. Безстрашни. И мега мотивирани да победят злото в Сан Франсокио. Героичната шесторка, сериалът. Нови супер приключения в нови епизоди от понеделник до петък от 16 часа по Disney Channel. Тя е смела. Ще останем и ще се бием. Мила? Сам ще оправя кашата, която забърках. Кашата е твоя, но кралството е мое. Популярна. И малко оплетена. Едно нещо е сигурно. Никога не се предава. Участвайте цяла седмица в приключенията й заедно с нейните приятели. Седмица с приключенията на Рапунцел от понеделник, 23 август от 18 часа по Disney Channel. Стъпете наляво, стъпка, подскок. Срещнете се с приятели, не се ограничавайте. Стъпете надясно, стъпка. Раздвижете очите. Супер! За да преминете предизвикателството, прекарайте летните уикенди с любимите си сериали. Тази събота и неделя се пригответе за приключения с Калинката и Черния котарак. Започваме в 12 часа по Disney Channel. Момче, момиче, куче, котка, мишка и сиране. Какво? Момче, момиче, куче, котка и сиране. Запознайте се с най-новия сериал и най-щурото семейство на планетата. Семейство, в което всеки е различен и уникален. Пригответе се за изненадващ екшен и невероятно много смях. Хайде, ще бъде супер готино! Момче, момиче и така нататък. Нов сериал от понеделник, 23 август от 17.30 по Disney Channel. Тези месеци криза, ваканция лятна, с учебните дни ще се снеят. Но и тази година за нас е загадка, какво да направим през нея. Защо не? Да полетим.
нещо, което го няма. Да хъпе маймуна в вана. От как се кара сърк, гонано физика, Франкенштайн цели ума. Ето го! С редки видове, боя за градове, се стани съвсем полудяла. Финиас! Възможности стана ясно, не липсват на уроци, чак е сента. Хайде, бери! Не няма скука с Финиас си Ферб, когато те са с нас. Не няма скука с Финиас си Ферб, когато те са с нас. Финиас и Ферб. Мамо, Финиас и Ферб влязоха в надписите! Птицата. Ето я. Финиас и Фърб построиха най-безумната изправяща косите кошмарна, изпълнена с